Във връзка с усложнената обстановка по гранично-пропускателните пунктове и струпването на протестиращи, които блокират свободното преминаване на държавната граница, министър-председателят проведе спешно съвещание с министъра на вътрешните работи, председателя на ДАНС и главния прокурор. Това съобщиха от прес-службата на Министерски съвет. Участници в срещата са били единодушни, че свободното движение през граничните контролно-пропускателни пунктове следва да се гарантира незабавно, в унисон с националното и международното право. Ако след отправените многократно призиви към участниците в блокадите на границата, движението не бъде възстановено, органите на реда ще предприемат предвидените по закон мерки, пише в съобщението.